Силно земетресение от 6,1 по Рихтер разтърси Иран в първите часове на неделния ден, като трусът е бил усетен и в съседен Ирак. Иранската прес-телевизия съобщи за над 240 пострадали хора в Иран. Загинали са най-малко двама души. Епицентърът е бил на дълбочина 8,3 км и на разстояние 87,8 км северо-западно от град Керманшах с население от около 621 000 души. След основния трус са последвали 21 вторични, някои с магнитуд по-голям от трета степен. На някои населени места в Иран е прекъснато електричеството, има повредени водопроводни мрежи, което ще затрудни достъпа до питейна вода. Медиите в Ирак съобщават, че жителите на Багдад и провинциите Киркук, Сулеймания, Диала, Дахук, Ербил и други райони също са усетили земетресението. Миналата година през ноември земетресение с магнитуд 7,3 удари същия район в Иран, като причини смъртта на най-малко 530 души.